musical, não espera do изиграе в темпо, така че... Всички музикални акценти и ефекти бяха маркирани, а сега Милена Балдасари от Италия с нейния коронен наред, лента. Добър финал и за Милена. Много специална гимнастичка е тя с собствен почерк. Може би една от най-елегантните гимнастички в момента в света. Имаше неточност в предпоследния риск, но не допусна голяма грешка. 31,850 за бухалките на Боряна Калейн. Ти отбеляза малката неточност в края. Да, виждам и може би малко по-ниска оценка за трудност с тяло, така че и за мен ще бъде да го пита след това да разбера какво още може да надгради там. Милена Балдасари започва миналата година много трудно и не знание, а това прекрасно дете успя. Много трудни съчетания.